Da, azi stropăm tu că. Dobré. 200 тропом. Не чувам. Тя колко е голяма тази стая? Виждам само една бяла отворена врата. Дървена. Добре, дано да не му е станало. Аха. Добре. Ами с ногтите си чукам, ама ключове нямам. Ключове? Е, че запалка. А, то остава. Няма, няма. Добре. Добре. Остана. Дядо Бориславе, отвори! Дядо? Оба! Оба! Здрасти, бе, Бориславе! Не, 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 не се разходи, стой, стой, стой! Иди да ставаш! Иди да ставаш! Оба! Донесли сме ти храна. Здравей! Здравей! Приятно ми е. Мариела, много ми е приятно да се запознаем. Ще седнем. Искаш ли да ти помогна? Чакай да ти помогна. Искаш ли? Опа. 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 Дядо Борислав, как си? Как си? Как си? Как си? Ох, тях не е за разпрохане, бати. Кажи сега, докато сме тука, какво, от какво имаш нужда? Виждам и, че живееш тука, без ток, без вода. Не ме е удобно да речи бе. Дръж се, дядо. Няма да оставим. Ние започваме кампания и ще помагаме колкото можем. Има много добри хора в България, които ще начуят, ще навидат и ще изпратят. На първо време ти е необходимо какво? Квартира ли? Квартира ли ти е най-необходима? Квартира ли ти е необходима най-много? Най-много ти е необходима на първо място квартира. Благо, студено. На мен закона не ми позволява да живее в мазе. Аз ходя да се сменя адреса тук. Това не го знаех аз. Живеех в една къща в Плозенец. Един приятел, но той умря горке, както е. И... Додох тук, нали, тази квартира... Държавата не ти ли помага никак? Социални помощи не ти ли дават от държавата? Държавата не ти ли помага? Никак? Не. Те гледат как да му унищожат, брат. Гледат да те унищожат, така ли? Мръсници. Ние ще направим всичко възможно да... Това не са хора вече. Но има и хора. Има, има, нали? Има. Идвали ли са, помагали ли са те? Сега... Отидах паспортното, нали да се сменя адреса и тя ми вика, къде ти е квартирата новата? Говорях с регистраторката там, така ли е регистраторка? И викам бе, еди къде да си в едно мазе. Ама ги дайте жената. И вика, ми ти нямаш право да живееш, вика, законно ли ти е? Извади ми закона, член еди кой си, и ми го прочете, и обърна закона, и вика, прочете член еди кой,
Викам, аз сега не съм живял в Мадея, не знам. Не са ли, имам право, ако ателие, склад, нали? Не са ли ти предлагали социално жилище да ти дадат? Социално жилище не са ли ти предлагали да ти дадат, да те приемат? Ти имаш право на социално Швидни жилище. Швидни са ръката. И не мога да карам ринговата количка, която ви нарасти. Да. И минах комисия телка. И ме одобриха за околомасторна количка. И председателът на комисията вика, Бориславе, тези документи ще ги занесеш, вика, при директорката на социални грижи. Ще ти отпуснат, вика, пари да си купиш, вика, количка. Обаче, вика, няма да избързваш, ще пробваш, те са 5-6 вида, вика, малки колички, различни. И ще видиш коя ти е най-удобна, защото всяка инвалидност иска своя модел. И тогава, вика, ще си закупиш която ти е най-удобна. И добре, додох се аз тук, приятел, ма да ти кажа с колата насам. И след два дня отидах ми при шефта, извадях аз тия документи на касиерис. И отидахме. И седно кише, там дето са таком на район, горе, Лозене. И тя, какво стана, Борислава, викам бе, тъй, там е документи. И тя попълни там някакви, разписах се. И вика, почакай, ще иде, вика, при шефката, ще и докладвам. И такова. Отиде, връща се. Шепката иска оригинала. Викам, добре ме, аз от оригинал съм го извадил, нали? И ядосах се, както да и този приятел, вика, бъркан, де се ядосах. Вече се закарвам с колата и пак ще върне, вика, до година. Вика. И додох, не измахме и го донесе. И до днеска никакъв отговор. Не са те одобрили, дори не са ти отговорили? Не, че не мога одобрили, не знам. Дори не, отговор не са ти дали. Не знам какви причини те, и защо ми отговаряйте ми, ели кои си причини, не са полага и тен, да так и тен. И трене. Направя молба, пък имам молба, още Желев, когато беше кмет, дето умря тук скоро. И всеки нов кмет, аз подавам молба. Нова молба. Нова молба. И напоследък един мой роднина, там охрана на портала, вика, чичо, мога да те заведя, вика, при заместниците. Тя ги познавам отпреди. Ама то с новия кмет, официално съм запознат с него, нали? Ма не ми е удобно, вика, да такова. И, но, вика ми е добре. При, някой, който познава, нали, се имаш с заместници, направи ми той друга молба да ме приеме. И той ме чака на портала и отидахме. Казахме вътре, това е, вика, чучуми и т.н. Оттам разбрах, че той е говорил с него, нали, обяснил му за ми и т.н. И ми застига, вика, Бориславе, няма. Няма да ти дадеш? Няма квартира, свободна, виж, от съвета. Ама цигани, че дават, ба, дядо. Моля? Дядо на цигани, че дават апартамент, че на теб не са ти дали. Не мога да чу. На циганите, викам, на циганите дават. На циганите дават много, защото те и пари за да... тях. А, така. Гласуват. И им дават и помощи, и апартаменти, и количка, ако искат всичко. Само на техници помагат. Колко години си работил, дядо? Колко години си работил за България? Зимама там, разбеше. И аз ядосах при един, като ходяхме. Заместник и на Бориславе няма. И аз като ми е дедо тук, а то всичко тук ми е зашло.
Ти се самоубил, бачи, че направя нашка голям фирма. Няма, дядо. Какви са причините да се самоубия? Здраво, здръж се, здраво. Няма да се самоубиваш. Има много добри хора в България, ще помагат. Някой идвал ли да ти помага, бе, дядо, до сега? Някой да ти помагал до сега? Идат приятели, ма те няма вече, те избраха на уравите. Чужди хора? Но както да е, но идат, моля, сама и тук има две баби и те идат постоянно. Боря, супичка, топлят ме я... Ма съседите само тук. Могат да се е стоплят. Само на съседите наблизо тук. Само те помагат. И помагат. Има хора, които ми помагат. Но... Се ядосах и викам... Ми как ще имате? Извинявайте. Няма проблем. Ще го казвам го как си беше. Точно така. Викам, като ви изпродадахте, изядахте и израхте. Ми така е, ме. Къща имате. И вече ома припираме. И това на вратата, втория вратата, къде пам, вратата, ама ще да я върна обратно. И малки вижи, чудо тако напред, аз викам, мога да ме изгонят. На нас не е забранено да подадаш поне на хора. И аз го изгледа, маше ми към от тук от мене, повече ми към и ми се уважай. И излязах си. Тук скоро додоха от съвета една докторица и някакъв, както не. И как ще вършаме, той било мое вило. И сега века, трябва, вика, отново да подпишеш, вика, за да ти дадем, вика, жилище. И подписах и ще дадем жилище, вика, на... Такото викам жилище, обаче да е на първия етаж, да не изкачвам стълбища. Ти не може да качва стълбища. С количка съм. И, тъга, и да не е някъде из крайните квартали. Да му е по-близо, да не гоня рейсове, защото с количка съм не мога. Ти вече не можеш да... И викам, къде е това апартамент? 30 лева, вика, наем. И определено според пенсията. И три пъти го пита и на третия път ми каза къде е. Викам, а там има подписък документа, виж и... И пак го питах, на там третия път пак го питах, къде е това апартамент, на коя улица, на какъв адрес. И еди къде. Викам, защо ме накара да го подпиша? Писенна змага документа, освободете му, викам, и не ме занимавайте, не идвайте повече при мене да разговаря. И се тръгнах, айде към отвънка, да, мисля, аз бях все много отвънка. Кажи сега го, какво направиха... имаш нужда най-много? От какво имаш най-много нужда? От лекарства? От храна? От квартира? От количка? От количка? Само квартира. А? Квартира. Първо квартира. Квартира. И количката. И количката. Защо не ми отговарят? Бе да ми отговорят по тези причини, са полага и т.н. Пък одобрен съм. И пише в документа, нали... Одобрен си, пак не ти предавай. Аз даде го имам на касиера си извадя, мога да ти го дам да го видиш, ко пише. Съм одобрен. Направих жалба до Бойко Борисов. За жилище. До Бойко Борисов писа? Да. И отговарят ми, че... жалбата е пратена до кмета на Стара Загора за даване на жилище. Mm-hmm. 4-5 месеца никакъв отговор, никой не ме е потърсил да, за жилище. Продължавам. Само дед писа до Бойко Борисов. Всички варианти не им пука, не им пука, пълнят си гушките. Идва едно момиче, младо, арабка и арабян.
Бях седнал едко до весталния магазин, да една пейка. И минават и държат цигари и ми викат за огън. И аз извадя запалката, дадох, запаляха и седнаха. И студенти, им казват, студенти сме тук. И кой се посадал, нали, тъй. И викам, сега имам един адрес и ще правя една жалба, ще искам една комисия, която да назначат от главна прокуратура, Международния червен кръст и двама от Червения кръст. И моля за вашата закрила. Да. Те да се погрижат. Червения кръст. И обаче викам, май страх, викам и имам опасението, че може да не ми пуснят молбата. Те я пуснат чрез на кои, да, и да не стигнат до тях. Да. И момчето по-знае български. По-така се разбирахме. Той вика, напиши я, дай. И вика, там, червен кръст, вика, ще я занесем. Ще пратим, ще изнесем от България. Викам, не, тя трябва да се помува, викам, сега не мой, нали, да. Нали, да помисля, ако трябва да се пише и тъй да. И такова. Елате, викам, утре пак ай тука, колко са мои гърни, толкова са добре. И додоха, и аз я написах. Ви подписах. Пуснаха ли? И там никакво. Нищо. Няма съмнява, че никой тези нищо. Хора са пратени шпиони от съвета да видят какво аз ще пиша вътре. Разбираш? И дали ми пуснат. И чакам всеки момент уж комисия да дойде, да назначат. Може и да дойде. Но вече аз мисля лошия вариант, кой е, за да мога да се предпазя. Нали? И по какви причини могат да ми тако... Ей, къде са? Аз съм взимал всички закони. И сега съм взимал и този закон. Ще правя една жалба. И ще я пусня. И ще искам убежище в друга страна. Искаш да бягаш от България? Да, не е България. Искаш да искаш убежище извън България? Да. Ма България е мащика. И тяхната закрила. Искаш да напуснеш, искаш? Не, не, пишете го. Прочел съм го никак. Беше всякъй. Право на убежище и международна закрила. Ще ставаш бежанец. Това е на... Ей, това е нашата... Независимо, германец, французен, поляк, бе къвто да е. Само да не съм в България. Не искам колкото ви да изтиват България от тия мръсници идиоти. Дърсал, дяло. Има добри хора. Има добри хора, ще помогнат. Смак да забрам. Айде, айде, дай вънка. Айде, кой е вънка, майто. Скривоза, интересно. Мадам, като ми дойде нещо да правя, дойде, стане и викам, бях малам сара, за кой стане. Правя. Това е, аз по цели нощи лежа и там и се чуя какъв път, пътища през очите ми много ма се чуя по кой път. Дядо, ние ще направим кампания. За да спася себе си. Ние ще направим. Не ми стига да боляваме всичкото и да ти отгоре. Да ми, имам право социални гриди да ми отпуснят пари, да си плат, да ми плащат жилището, найема. Да ми тока, който го изгоря, също. Не помагат. Нищо няма, братко, нищо не дават, нищо. Бокуци. Аз казвам те, от маймун морях, ако си взимал или пък от комунист да вземеш нещо. Не можеш. Ай ми го казвам, аз не го говоря зад гърба на хората. Те всички са комунисти вътре. Аз го говоря в очите им на всички. И зато и ги боли. Зато и ги боли. Дядо, кажи какво най-много имаш нужда първо? Квартира?
Лекарства? Какви лекарства имаш нужда? Лекарства не взимам. Да. Това са опияти вече временни. Ага. Аз преди взимах два налгина. Днеско странта, новия вземе два, вечер вземе два, някой вечер по закъснение вземе още два. И една седмица карам с аналгин, и една седмица с синалгин. Защото организмът свиква и не действа. Да, а това са временни опияти. Генерал Прикопчев, най-големият успех в България, приразо болявам в казармата. И обиколих всички болници военни в България и насякъде при този генерал Прикопчев във имято София, Висшия военния медицински институт. И ме извика един ден и вика, че не върхава си една. Абе, ако ме послушаш, вика, няма да сбъркаш. Викам ми, кажете. А ден по-скоро да ги ампутираш тези двата крака, кокълчота остават. Слагаш, вика, вакуумните руски протези и който ни се знае, че си с протези, никой няма да разбери. Ще почнеш да рицаш топка с тези протези. И викам бе, това генерал, викам бе, мога, викам си още, нали, с тези лекарства и тъй нататък. И той именно, вика, тези лекарства ще ти разбият организма на цяло. И бъбреци, и черен роб, и злъчки, и това са опияти, вика. Опияти. Така. Аз освободиха ме от казармата, както не. Защото имах представа и имах хора и ми казва, Волка, военната доктори са по-големи специалисти от обикновените, окръжни, градски болници. Зато и няма да такова човека, ще настоява човека да такова. Един ден идва една жена подполковник, тя началничка, това пък по-близо става. Началничка на нервно болници. И кой е Борислав? Вика маса. Ела, вика, долу, ще търсиш началничките. Под нас е нервното не е. И сега долу отидах. Сини Борислава сега. Много поздрави имаш от батци Митко. И ме помоли да такова. И кота правят, кота строят, нали това не. Братовчетни, лекар, началник на инфекциозно отделение и то умря. Стара Загора. И казах и вика, стучай сега Бориславен, между нас казано, ще ти предложат, вика, да те освободят момента от казармата, ще останеш на лечение в военната болница, ако те излекат, тогава, вика, ще вземат войник пак. Но ти, вика, няма да се съгласиш. Ще казваш, аз съм заболял през на казармата, ви си длъжни да ме лекувате и аз имам вяра, че ме излекувате, тъй като военните доктори са по-големи специалисти. Няма, дали на никой, вика, няма да го казваш. Мина са два-три дена, идва старшата сега, Борислава, иди при шефа. И аз отидай. И той, какво стана сега, решили каква, те ми предложиха една операция. Обаче, като ще направим и вика, този нерв, който те изфърля, ще го откача, вика, ще извадя тия кости, ще сложим пластмасови, изкуствени. Ще ти изчистя, вика, ходилото на цяло, и от седалището една прежала от 2 кг режа и я шия долу на стъпалото. Правите свободна пластика. И на другия крат. На двата. Ще чакам и вика да се срасни тая прежала, това месо.
Обаче, ако не са срасни, трябва вика да ги ампутираме. И зато и вика ти трябва да подпишеш протокола, че си ти поемаш да последиш. Отговорността. И аз го питах пак втори път. Викам, добре бе, какви са последиците и да ма карат и да подписвам това нещо. Ами пак ми го повтори. Викам, слушайте, аз не съм говорил с моите близки, ще говоря и тогава, ще дам ли, няма ли да дам съгласие и т.н. Добре, вика. И отида в градината, телефона, от на бати. Към бати, тъй, качвам се на колата, забалям мачака и на портала. Бебето. И тя пока забраза му каже, че грипоепидемия, 20 метра ни не дават тичи да прихръкне. И седя от дреме, разбиши, и по едно време гледам Варбурга иди, бати иди, трябвайте ви среща и до дена портала, бати му каза, че свиждам то и забранен, нали, при грипота и пиде. И аз съм на все път, ама на 20 метра, че и повече може би, и махам и те и да ма види пари. И по едно време той ма видя и ми дигна ръката и аз го разбрах и му викам, ай те, да вари, ай те покрай оградата, разбираш. И той разбра, разбираш, и тръгна, разбираш, и аз вътре в бойца, той отвънка. И накрая отидаме там, купи чиното, тя лига живите, дето бяха там. И той влезе, бати, вътре в такова. И седнахме на купи чино и беше. И му обясних, нали. И как се казва, вика този доктор, еди кой си. Аз вика, ще да, да говоря, вика с него, и тогава вика, пак ще дода и така и тук ще дода и ще дода, ще ти кажа, да се съгласиш ли или не. Вика, добре. И връща се и тръгна, отиде едно, подаде, гледам го, нашия кисъл. Викам, бате, какво става? Аз че го прави, сега ще идя чак до министъра. И намърлаваш. Ако са съгласни, вика, за уволняване, съгласа и се, вика, като излезеш, тогава, вика, пак ще търсим гайлето за лечение. Викам, добре, батко. И утре, вика, пак ще долай тук. Спа той в колата, спа. Виши на другия ден. Дойде и ми каза, няма да таковаш. Няма да даш, съгласен да го умени и да. И аз отидах при началника и му каза, едам, не съм съгласен. Ако види такова, ти викам, изволнявайте ма и ще се стърся, викам галерето навънка. И ние сме съгласни, пък той е председател на комисията до уволняване, полковник Къня. Вика, ако искаш, вика, чакай да ти дадем документите и тогава да си отиваш по делението. Пък имам разрешение от генерал Троя, професора, да се движа с Вилен в казармата. Повещовщи. И да не ми строеви занимания такива работи, да ме водят до Маскинска рота. Да. И те го направяха. А нас два месеца в болница, като излезе, те ми пишат един месец отпуска домашна. И си дойдат тук, след изтичането на отпуска, здравната ми книжка, пишат, да се яви на контролен преглед. И аз се явяте пак. Три операции, една след друга ми прави. И първият път един месец, втория път два месеца, три месеца. И на 17-я месец ме освободиха. Викам никога да селя да ви ям чорбата. Да си отивам, нямам пари, викам за път, ни кайто да им тръбали. И да ми трябва ни за три дена ядени сухлетба, така, халва, сирени кашкавали и викай,
тук вика, виж, с комендантството, с здравната книжка, даваше и те вика, ще я завират и ще отпускат. Те ще ми разрешат отпуск, комендант. И отидах, подписала ми такова. И си додох. И отивам, най-такоста, море, и един ден видях взводния. Виж тук. Защото ни Пловдив и те, като разбраха, че аз съм освободен от трудови заболевания, от наряди и т.н. Освободиха ме. А, вика бе, Бослава, документи додоха, вика, до Луняни, лавика да издадеш. Бех мама му стара, не може ми да открие ми автомата. Аз не съм се подписал. Обаче автомат, чисто ровен автомат, спълнители там са стои, противогаз. И къде ти такова, оръжието? Викам ми, по оръжие? И те викат, те извадя, развиш, командири, духа, полковници, майори, развиш и бе, задържаха ме. Три дена спям на дежурния в ареста, на дежурния войник. Който е нарядата. И идат на мене го в друго помещение, пирамида, автоматен. И светна. Мисля, трябва да заведем един войник при става тука, Стара Загора. Нали, от Пловдив на привеждат тука. Пращат един войник от тука, пак от нашата батерия, на моето място, пък мене пак ме връщат тука. И тюфлеци. Аз ме човек, че шапи, удела, не знам сколько лъвки и т.н. Викам ми, аз съм спал винаги в станционара. От болницата станционара, от станционара в болницата. И старшината ми вика, ми Борислава, да всяка изгубена вещ, вика, са плаща. Викам, бе, добре, бе, колкото струва, казва, викам, плаща ми, нали, давайте ми билета и да си плащам път. И излезе той с войника, дето ме прави, и по едно време идат пак те, стаята, и Борислава, ай с мене. И войника. И аз тръгнах. Кида ми помещението, от тук дърх на един търсап, там за тези дърх, сам враг го дала, му дала. Ами, като отида миш, те инструменти, дето разглобяват оръжието, шомпалки. Той ми го показва страшината. Къде е вика шомпала, вика я, за почиспред на автомата. Към бе не съм получавал нищо, не знам нищо. И че ми се плаща, че ми викам, се плащам, как бе. И пица стана и с него качи ми се на газка, дето карат военните. Тук и тук до градската градина, на спират и там, и там се качат, ги карат летището долу. И спряха колите до България, на 9-4 Георгий Митров, и той ми каже, това е слизай. И аз сляха с него, и той живе в военния терен горе там, казармите, и тръгна и викам, къде шо, ще кажа, ще кажа. И минава ми покрай това. И тук вика, трябва да плащаш. Трябвало съм да почерпя. Викам да кажи, че черпя, когато искаш. Я да ме раздравна, почерпя, умрази, плати. И се разделихме. И ми дада военния билет. И ще развижа, оре, военни. Ти дада ми друг там, те го сменира, нали. И тъй, че... Тъй завърши казармата и почнах да таковам. Почнах... лечител, народен лечител. Народен лечител си бил? Аз Пловдив, аз Пловдив, аз тук. Динков. Имаше един професор Динков, му казва, той гледа по очите и с билки лекува. Сестра ми,
тя живе на Варна. Случайно се запознава с едно момиче, детенце малко. Момиченце и нашия малкия, тя страта, нали, водила е малкия на плажа. И се запознават и пак тя работила до Динков и нейната сестра, секретарка на Динков. Кажи му, вика на брат си, да дойде в София, на улица иди коя си, супера, аз съм на каста. Аз, вика, се обадя на сестрата, тя ще дойде. И ще го вкара, вика, при Динков, да го види, нали? И отидах аз в София, вижте. И намерях тази жена на супера, тя пък странта отидах. Втора смяна, но както да е, дойде след това, то обади се. Сестра, дойде. Мама, закара ма при... гледа. И... Иде с мънка и чака и вика, ние ще дадем вика назначение за лечение. Всички билки. Реши колко трябва да се варят, колко трябва да се пият, колко всичко писало вътре. Писано. София, Варна. Три месеца бях цяла зима, аз съм там. Щетата вари, на главата лапи, на краката лапи. Пия билки, посят нощ, щетата мадига развеше, нали, да пия това. И... Ай, си жена не може да ги събере билки, са враги. Тя обиколи Пловдив, София, къде ли не ходи за билки такива, дето ти пише Динков. Нищо не ми помогна. Но помня ги приказките на генерал Прикопчев, като казваш, Борисове, не идей се лъга, че някой ще ти каже, че ще те изликува. Това не личимо. Не личимо. И ги помня, нали? И сто пари е пръст по майка ми. Да ходя, аз да ходя, разбираш, по лако и по тъй, по ръшовете, да почерпи, избие тия пенсерия, избие тия столия. Нали да се почерпи? Ама, мъките ми останаха. Много мъки. Важното е да се помогне. Хубаво беше, като бъдеш до казармата, като гледам. Ето и вече живота му удари. Много лошо. И съм моля Господа и към мен. Кръвното ме събаря. Много ми е високо кръвото. Ами то си е дерето, бе, братко. Не мога да спя. Ето и се... И някакъв път си викам, бе, мама, бе, стара. Като падня, що не... Що ставам? Али идвам пак на себе си. Дядо, имаш ли телефон? Телефон имаш ли? Влизам от вратата и там... Дядо, имаш ли телефон? Телефон имаш ли? Телефон имаш ли? Нямам, бе. Аз имам... Аз ще ти запиша... Ще ти запиша моя номер. Ма нямам такова моя GSM. Да го имаш. Е, окей. За всеки случай да го имаш. Обаче нещо му остана и... И ко стана и не мое. И не мога да дам аз пари да купувам. Аз ще ти запиша моя номер, ако случайно... Ако имаш някой познат, ще ти го дам. Догодиш да го видят какво му е. Ами ще трябва да, ама трябва, ние сме от Бургас. Ние сме от Бургас. Ние не сме от Стара Загора, ние сме от Бургас. Ем, мое и прави снимки. И за радното му къде отиде, не мога да го намеря, но то... Вече не лош, хубав е, ама... Кому стара, бе да го знам.
мачо удара разпозната и тя вика, бат, Боря, бутал, бута, не ще, не ще, вика, да. Пойди, иди за тя го направи. Ще съберем, дядо, ще съберем... Да, мачо удара... Ще съберем пари за квартира, ще вземем една квартира. Ще вземем една квартира, да отидеш като, като бял човек да живееш, защото тук поне Коледа му е да приеме. Е, тук, и тази жена Йолка, дето идва, тази дойде и ми каза, вика, Бурка, намерях вика една квартира, където вика няма да плащаш наем. Мои познати се вика, една стая, обаче на втория етаж било. Няма, но... ние ще намерим на първи етаж. Така на втори етаж не става. И викам, Елкия, сега трябва да избираме, защото това нещо един път завидаме... Не, там много добре знае, че на втори етаж не става. Трябва да... На втори етаж няма как да се качваш. Това е ясно няма на всички. Няма как да плащаш, вика, не? Това, мадама, то, ти като не може да се качиш горе, за какво тя? Не знам, и тя била до ремиза. Тя е, не може да се използва. Това е теоретично невъзможно да я вземе. От съвета додаха... Те нали, нали количка че си лизаш? Моля Елка пак ма закара с колата с то вещи, квартирата. Ами тя още като влизаш в Стара Загора, Бургаско ти идеш на Стара не, Загора, не, такива квартири а там моите блокови. Никакво не става. Първите, на втория етаж. Не, не, не. Абсурд. Ти не, как, не, си как ще качваш на втория етаж? Как да я взема са тази квартира? Невъзможно, е абсурд. Тя много добре знае, че не може да се качиш. Ако ще аз съм с количка. Някой път няма да мога да такова не, количка. Не, не, ти не можеш да се качиш. Тя се кача на рейса. Абсурд, той, абсурд. Уной. Абсурдно. Ама тя вика ми всяко да правим Бурка. Ами трябва на първи етаж. Много съм блъска и тя, едната за мен. Много съм блъска. И викам, Елке, ми ще съглася, викам. Ко да правя? Заради тебе, защото много... И тя е болна, и тя не е добре, жената, и тя има много задължения. И ще намерим квартира, и ще ти намерим и лекарства, и драма. Друга квартира, тъй тъй няма плащаш нея. Слушай, ще ти... имаме адвокати. Адвокати, адвокати имаме. Да. Които работят за нас безплатно. Безплатно. И ще дойдем един ден с нашия адвокат, ще му подпиша едно пълномощно и ще отидем в социалното с теб. Да си търсиш, да си търсим правата за жилище и за количката. Защо те не са ти дали? Ама като отидем, слушай, като отидем с адвоката и с нашата организация, неправителствената, по друг начин ще го погледнат нещата. Ще видиш, няма да ги оставим. Ние на нас жена в Сливен и така ни бяха я оставили на улицата, бяха изели трети деца и като се взехме, вдадоха и апартамент и върнаха децата. Така че сега ще се заемем и с теб и ще дойдем един ден, ще дойдем един ден с адвоката и ще му подпиша едно пълномощно и тръгваме с теб. Учиваме в социално подпомагане, в общината и почваме да се търсим правата. Защо те не са ти дали количка на теб? Защо жилище не са ти осигурили каквото трябва, защото те много добре знаят каква ти е трудоспособността, че не може да се качваш на втория етаж, че не може да пътуваш по рейсове. Те много добре знаят, че трябва да ти намерят квартира в центъра на първия етаж. Това не е много добре го знаят. Не могат да ти предлагат някакви други. Така че един ден, т.е. тук до една-две седмици ще дойдем с адвоката и тръгваме да действаме по въпроса. Ние с нашата организация сме помагали и на други хора и така като те. Така че те държавните институции, социално подпомагане, те си като видят, че учиваш сам човек и си казват, ай, нали, и си, нали знаеш, знаеш за какво става. Като чилим с адвокатите, ще ги натиснем и няма да ги оставим, така неща. През това време ще търсим за квартира. Ще търсим за квартира на първия етаж тук в центъра. Има много добри хора, дори сега в момента използваме момента да се обърнем към всички добри хора, да можем да осигурим една нормална квартира на човека в Стара Загора, една обикновена стая, на първия етаж в центъра, за да може да живее нормално, тъй като той не може нито да пътува, нито може да се катери по етажите, нито да използва асансьор. Така, нашите блокове повечето не са приспособени за хора нетрудоспособни, затова ни трябва да квартира на първия етаж в центъра на Стара Загора. Това нещо, поне смятам, че има достатъчно добри хора за Коледа, да можем да му го осигурим. Мисля, че е нещо елементарно за един човек, който
Е, работил много години за България, а не е получил нищо, въпреки че нашите средства, нашите апартаменти, социални учат за циганите, финистото учат за такива бедни хора, които имат нужда и трябва да им се помогне. Мога ли да направя? Разбира се, човек, поли колкото искаш във вас. Ние след малко ще те оставяме. Да не няма проблем. Няма. Ние след малко ще те оставяме. Ще тръгваме, че трябва да отиваме в Бургас. Аз съм от Бургас. И тя от Тополовград. Ние сме дошли специално заради теб днес като. Да можем да се запознаем, да покажем на хората какво е по... Има в познат там, в Тополовград. Ами не знам. А на Петю Караменков, съпругата от Тополовград, баща и правиши паметници. Те са две сестри. Тя се казваше ще ми дойде на кого ще кажа, майка й беше учителка. Може аз. Църквата аз не съм ходил в Полуград. Църквата и тя улица малко нагоре си беше, ага. Ляво живееха. Той баща и майка отдавна Данчето, ама как се казваш? Моите роднини ще ги знаят. По цял ден ли стоиш тук или ходиш да се разхождаш? Да. Сега, другащата моля, да. Аз имам един въпрос, трябва ми един адвокат. Да. Има един Игнат Колев. Да. Генерал Игнат Колев, да. Който е от Кирилово. Да. Той беше адвокат, беше началник на затвора. Окръжен началник беше. И напоследък беше адвокат и се пенсионира. И това преди 2-3 години, че и повече, случайно един питах, разбираш ли? И той вика, цело се и вика, но сега не го знам, жив ли, здрав ми, трябва ми и искам да ида да се срещна с него. Той от Кирил там имал къща, вила ли, голяма, разбираш ли, искам да се срещна, да го помоля да ми свърши една работа. Mm-hmm. Моя работа, зато и ми трябва. И даже, оля ден помислях, викам, дема да паря някой приятел ми, много вече стана да ги моля, а тук ма закарай. Няма една баня в Стара Загора, бе. 5 месеца на баня не бях ходял. Един приятел, той беше борец, майстор на спорта беше. И са учител по физкултура, завърши в Съюза. Ради господина, той много известен. И викам, Радия, дай викам да такова не. И на банки да се къпим те. Готова утре, кажи до разколата, ще дадем си на банки се укъпим. Оде ми укъпа. И няма да, и на баня няма да, няма да, това народ, къде, къде да има да се укъпим. Ще намерим, сега става втория месец, не съм ходил и що, на баня. И чакам го пък, и е ради да дори, и той каза, че дори. И пак ще го молим да ходим на баните на Солка. Ще се осигурим всичко, дядо, не се пресняй. И заинтересувай се... Печо, надявам се да ме гледаш, защото виждаш, че ни предстои работа. Се свържа с теб и започваме да действаме, защото и тук явно в Стара Загора социално подпомагане. Имат нужда от малко попритискане отгоре. Така че, дядо, ние ще оставяме. Само последни думи искам да кажеш. Доволен ли си от нашата държава? Доволен ли си от нашата държава? Как тя се отнеси с теб? Държавата, България. Да. Как доволен ли си как тя се отнася с такива хора като теб? Как държавата, нашата държава, България, как се отнася с такива хора като теб? Какво мислиш ти по въпроса? Не знам ли. По-лоша от мащика. Оле? По-лоша е от мащика. Но много те моля, заинтересувай се от това познатия адвокат. Как Игнат казва? Колев от Кирилово, Игнат генерал. Игнат Колев. Да, Игнат Колев. Игнат. Окръжен началник на затвора. Началник следствено дело е бил. Виж, не се знае, но много години. Аз бях състезател по плуване. И последния път
И съм покрил майчовски норми. Три пътя Варна, майчовски норми. 30 км плувание съм ги покрил аз. И грамоти, значки и т.н. И извикаха, ама без сието е. Мерджанов, председателът, и вика, Бориславе, тъй, дай, вика, ще те направим спасител на баните, на тия басейни там. И ме направих. И един човек отдавник нямах и накрая направиха старши спасител, трима, и аз, т.е. двама и аз един, трима. Аз съм отговарям за спасителките да си гледат работа, тъй, нататък. Да. Че от тогава го познавах и над колен. Неверето идваше, и, ма много майори, капитани и тъй нататък държаха курс, уча и джудо, мудо, борба и плуване. И мене ма задължиха да седя, да не се удави някой, разбираш ли? Имаше хора, дето не могаха да плуват, учила ги да плуват. И това го познавах и над колеб. И пък... Ще се опитаме да направим някаква връзка. Човечен е, човечен е. Много сте се събирали, но остава вече 3-4 години. И такова, ама сега викам, ще фаля някой приятел ще да идем един... до... Другата седмица ще дойдем с нашите адвокати да видим какво му се направи, пък ще опитаме да... Ще дойдем другата седмица с нашите адвокати, пък ще се опитам да направя връзка с този Игнат Колев, да видим дали ще мога да се свържа и ще видим какво мога да се направи по въпроса. Но на първо време ще обявим за търсене на квартира. Това е най-важното, защото, виж, тук няма нито баня, нито туалет, нищо. Това е страшно. Добре. Ще оставим дядо, че на пъфето това остава, чака път за Бургас. Има и ние. Тръгваме, че ще учуваме за Бургас, че не остави. Тръгваме за Бургас, че на чака път да ни фаним тъмното. Да. Оставяме, че храни, че това. Надявам се, ще да стигне тук за поне за нас. Една седмича да му да изкараш. Всичко хубаво, дядо. Айде, дядо. Ако има нещо, ще дойдем другата седмица пак. Живи здрави! Живи здрави ще сме! Оздрави да ли се оставим! Няма да те оставим! Има много добри хора в България, ще видиш че... Всичко му жива и здрава, всичко! Не да не плачеш, човек! Моля ти! Няма да те оставим, обещавам ти! Никога! Искам само да си спокоен! Ние ще се грижим за тебе! Не дей да плачеш. Много здрав, Боже, ама че се може ступтих, ама те е комунист си, бе, братко. Ступтих, ама. Ние ще се грижим за тебе и ще помогнем, обещаваме ти. Няма да то оставим. Айде, всичко добро и ще се виждаме другата седмица пак. Добре, жа. Айде, дядо. Идваме. Дръжта, чуля, няма да то оставим. Айде, не изпращай, не дей да ставаш. Стой се, не дей да ставаш, пусни се тука. Та, печка на газ ли е? На газ. Газ имаш ли? Бутилката газ има ли? Другата празна. Къде е празна? Ай, тъси, тя има съвсем малко. А другата къде е празната? Къде е оставаме? Видим да ми зададим газ. Бутилката. Това ли е празната? Да. Дай. Ние сега ще идем да ти я заредим и ще я донесем. Чакай да ми дадаш пари. Няма да ни даваш нищо. Никакви пари. Нищо няма да ни даваш. Ей, сега ще дойдем пак. Ело, малко. Така. Обръщаме се към всички добри хора. Трябва първо време да се намери квартира за този човек. И започваме кампанията за събиране на дрехи, лекарства, дрехи от вещи от първа необходимост, храни, провизии, консерви. Като това е нашата коледна кампания за събиране на средства, ще бъде разпределена на най-нуждаещи се в България, майки и възрастни хора, които са изоставени от така наречената българска държава. Да живее България, за сега това от нас.
и ще бъде във връзка с останалите ни действия. За сега надявам се всеки да се включи в кампанията за набиране на средства, която може да се намери в групата на Първи добро Бургас и моята страница, която в момента се излъчва. Както и в останалите групи, страница на правидобро.com и останалите наши страници. Да живее България и смърт за предателите! Аз нямам какво да кажа.